При инфлация над 14%, възможно ли е управление с бюджета? От тази година питаме Ивайло Мирчев от Демократична България. Добър вечер и добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Мирчев, това проблем ли е, че служебния кабинет всъщност няма да внесе проекто закон за бюджет за следващата година и трябва да се справим с този? Проблем е, трябва да уточним и да сме искрени, без да е критично. Но... ето това ви питам. Да, но е проблем, тъй като новия бюджет трябва да отрази реалностите от 2022 година. Как се отразяват реалностите, особено в година, в която инфлацията не е била 2-3%, а говорим до момента за 18-19% инфлация, е нужно да има нов бюджет. Друга е темата, че новия бюджет, който Министерството на финансите предлага, ние подхождаме доста скептично към него, защото там става дума за 6,6% бюджетен дефицит, което е недопустимо. Не просто защото ние се стремим да влезем в еврозоната, не просто защото това е много извън мастрихските критерии, но има един много важен елемент. Когато въвеждахме валутния борд през 1997 година, имаше едно негласно споразумение, че в добри години бюджетът трябва да бъде на излишък. Това важи особено когато една страна е във валутен борд. В лоши години той може да е в дефицит, но той не трябва да надвишава 3%. Определени проценти, точно така. И 3% е доста критична стойност. Предлагайки 6,6%, малко не е ясно с какви капиталови разходи, например, защото същия проблем го има и тази година. Бюджета за тази година, първите 9 месеца, при 6,7 милиарда капиталови разходи, са изхарчени 2,5. Остават 4,1 милиарда да се изхарчат сега за ноември и декември. И ние попитахме министъра на финансите как тези пари, за какви проекти ще отидат, нямаше отговор. Сега ни обещаха отговор до една седмица да разберем. Сега чухме предположението на Асен Василев, постната пица за пенсионерите. Ама не, вижте, и другите проблем пари по устроителите. Че служебното правителство с тези си действия в момента започва да ни връща към един от минали времена на Бойко Борисов, когато, нали знаете какво ставаше? Цяла година имаме един подценен бюджет. В края на годината излиза Бойко Борисов и казва: НАП свърши страхотна работа, събра 6 милиарда повече. Кой ще разпредели сега тези 6 милиарда? Министерски съвет, т.е. каквото каже премиера там, това решава Министерски съвет, а това трябва да е решение, което взима Народното събрание, защото става дума за много пари. Те пари не са на премиера, те не са на някой министър, тези пари са на обществото. Казвате, те са на всички служебния кабинет продължава тази порочна практика. Аз така ви разбирам. Не правя толкова смело твърдение. Обаче искам да видя първо техния отговор. За какви проекти, но винаги когато чуя, че за 2 месеца ние ще платим няколко милиарда, последните 12-13 години настръхвам лампичка, и ми светка една много сериозна лампичка, че всъщност пак имаме още от старото. Не трябва, тези практики трябва да ги спрем. Дори да има излишък, което е страхотно, не е винаги страхотно, но да приемем, че е много хубаво, че има излишък край на годината. Този излишък трябва да се преразпределя от парламента, а не от Министерски съвет с решение на министър-председателя. Просто не се прави така, не е правилно. Не е отговорно спрямо хората. Ако се окаже, че наистина дефицитът е рекорден за следващата година, еврозоната, която е приоритет на Демократична България, като Шенген, господин Мирчев. Вижте, не просто е приоритет на Демократична България. Тук много хора свикнали с някакви магинерни така понятия да си говорим. Дайте да си го обясним по последния начин. Имате ипотечен кредит, имате лихва хикс. Лихвите тръгват нагоре. Следващите 10 години най-вероятно лихвите ще бъдат в... няма да видим тези времена на нулеви лихви, които бяха до момента. Категорично. Виждаме политиката на ЕЦБ. Ако сме в еврозоната, грубо, в момента разликата около 3 пъти в лихвените нива. Ека да си го представим по този начин. Това се дава отражение и върху кредита за, например, за апартамент. И тук не става дума просто за приоритет на Демократична България, тук говорим за нещо много повече, приоритет за цялото общество. Нищо лошо няма в еврозоната, напротив. И страни като Италия, Германия, така, не са по-наивни от нас заради това, че те са в еврозоната, а пък има ние не сме. Партии, които всяват страх от еврозоната. Така и трябва... Чувате говоренето им. И трябва при вашия доскорошен партньор БСП са категорично против. Не еврозоната, но еврото сега, 24-та година, 1 януари. Не са категорично януари. Против БСП. Да бъде без да ги защитавам. Само, че те също трябва да имат малко по-отговорна позиция и няма да използвам политическото клише национална отговорна позиция, а по-скоро отговорно отношение към хората, защото техните експерти много добре знаят, че еврозоната е нещо хубаво. То е нещо хубаво, което може да се направи за хората и за българските граждани. Но поради определени политически така нюанси, те опичат и предпочитат да говорят обратното. Ще ви дам един пример, неприятен. И ще се извиня предварително, обаче.
България влезе в чакалнята за еврото с Хърватия. Въпреки, че България, между другото, може да е в еврозоната 2009 година, още ако имаше политическата воля за това. Бяхме изпълнили критериите, да припомним. Ами да, да, обаче достатъчна политическа воля. Това не се получи, така или иначе. Но България влезе заедно с Хърватия в еврозоната. Хърватия си свърши цялата работа. Промени си законите. Всички проблеми технически, които тя трябваше да реши, ги реши. И Хърватия след един месец и половина, два месеца, влиза в еврозоната. Тоест, хората там започват и ще имат ниски лихви, ще започнат да си плащат в евро. И това е само предимство за, за самата страна. Отделно, че ще има много по-добър контрол върху банките. И тук е един от основните проблеми. Определени банки в България оказват натиск върху Българска народна банка, според мен, в посока невлизане на страната ни в, в еврозоната. Този въпросен контрол върху банките няма да позволи да слушам. Кои са тези определени? Няма банки да коментирам въобще банките, защото това е много чувствителна тема. Но случаи като КТБ няма да бъдат възможни, когато България е в еврозоната. И ще има много по-голям контрол и контрол много ще бъде. По-сериозен контрол и няма да се налага ние да платим 5 милиарда. Защото когато кажем платихме 5 милиарда за КТБ, ние не го усещаме веднага по джоба си. Но когато видим, например, лошите пътища, липсата на осветление, по-низките заплати, по-низките пенсии, тогава може би някои от нас ще разберат, че част от нашите пари като данъкоплатци са отишли за да платим тая 5 милиарда, 4,7 милиарда дупка в КТБ. Господин Мирчев, защо БСП поиска хартиената бюлетина или получи ли се една хартиена коалиция? Миналата седмица в петък, как го определят? Бяхте категорично против. Дали ще я наречем хартия на коалиция или коалиция антимашинен вод, няма голяма разлика. Това не връща назад. Демократична България има много ясна позиция по темата. Винаги е била такава. Нещо повече, ние искаме да въвеждаме на електронно дистанционно гласуване през интернет. Години вече опитваме, не получаваме политическа воля, знаем защо. То унищожава контролирания, платения, корпоративния вод. И трудна работа, казват експерти на вашето. И чупи, дайте да ги видим кои са те експерти, защото така и ние сме доста добри в Демократична България в тази сфера. Правили сме електронни гласувания и си гласуваме електронно от вече доста години в рамките на Да България, на политическата партия. Не мислим, че има сериозни предизвикателства. По отношение на това какво ще се случи с хартиената бюлетина, има мнозинство в Народното събрание. Има вече мнозинство за това. Надявам се да успеем да убедим колегите в зала, които са част от това мнозинство. Надявам се да направим всичко възможно, за да не се случи връщането на хартиената бюлетина. Ние го намираме за обществена деградация. Защото знаем много добре какво означава да има хартиена бюлетина. Това означава и депутати да носят в ЦИК и чували с бюлетини. Когато се попълват преференциите, протоколите, фалшификация масово на протоколите, когато има машини, тази работа е много по-трудна. И сега от тази въпрос... Това ли е бил залогът за подкрепа според вас на Вежди Рашидов? Не мисля. Не бих влизал в подобни разсъждения. Предпочитам така ясните факти да коментираме. Надявам се да се прояви разум в тези политически партии и политици от тях да спрат да спекулират, че машините били много лесно манипулируеми и вотът бил опорочен. Мисля, че това са спекулации, които не бива да се правят. Излизаме извън някакви рамки. Грешка ли беше от страна на Демократична България, че не издигнахте кандидат за председател на Народното събрание? Ние бяхме готови с кандидат. С кандидати. Обаче, тъй като не всичко се случва в пленарна зала, преди това имаше председателски съвет. Председателския съвет е от шефовете, изместих шефовете на парламентарните групи, заедно с председателя на Народното събрание. На тази среща Христо Иванов и не само той, Кирил Петков, ясно попитаха, ще възможна ли е подкрепа от останалите партии за кандидатура на Демократична България. Единствените, които ни подкрепиха, бяха Продължаваме промяната. Всички останали дадоха ясен знак на тази среща, че няма да подкрепят Демократична България с кандидат на Демократична България. Ние бяхме готови да издигнем такъв. На въпроса, може би следващия ваш, защо не го направихме все пак в пленарна зала, веднага да отговарям. Имаше 10 гласувания. Не е логично. Имаше 10 гласувания.
Ако ние имахме най-малката индикация, и това беше между другото и причината в началото да ни издигнем, не може, няма политическа логика в това една предпоследната по големина партия с 20 депутати да има претенцията да дава председател на Народното събрание. Това не е полезно за самия парламентаризъм, за самата парламентарна практика и за работа на Народното събрание тук нататък. Вече на третия ден, когато видяхме, че ситуацията е доста тежка, че се намираме в безисходица. Ротация, само ГЕРБ СДС ви подкрепиха. Точно така. Когато станахме вече за смях на цялата страна, защото хората започнаха вече да сравняват как се избира домоуправители в блоковете и съвсем организирано... Резонно станахте за смях. Абсолютно резонно. Парламента стана за присмех. Ние предложихме наш кандидат. Разбира се, преди това предложихме ротация, всякакви варианти, които без да има наш кандидат. Тоест, това не беше предложение в наши интерес, ние просто искахме да разрешим тази криза. Когато предложихме наш кандидат на председателски съвет, го направихме точно с тази цел, за да решим кризата, а не защото някой в демократична България ламтял да стане председател на Народното събрание. Просто искахме да решим кризата. Политическите, останалите политически партии, пак да кажа с изключение на Продължаваме промяната, бяха много категорични в мнението си, че те няма да подкрепят кандидат на демократична България. И ГЕРБ СДС са били категорични. Точно така. Господин Мирчев... И ако ГЕРБ бяха ни подкрепили, трябва да ви кажа, че тази тридневна парламентарна криза ще да бъде решена много бързо с наш кандидат. Оръжие за Украина. Сега виждаме реакцията на президента Радев. Той ви нарича пореден ден военолюбци. Ето днес се изкара остър тон, нека така да кажем, с ГЕРБ СДС, именно заради това и тяхно желание. Това ли е най-важното нещо в момента? Не, не е това най-важното и по никакъв начин за нас това не е било най-важното. Най-важна е обаче сигурността на България. И си мисля, че включително и президента Радев би трябвало да бъде съгласен с това. Още повече, когато той бил главнокомандващ на военно-въздушните сили и пред с очите си е виждал как 30 години след промените политиците и обществото, всички държави, всички управлявали България, не направиха нищо за военно-въздушните сили. Всъщност ние за тези години имаме купени няколко транспортни самолета Спартан и няколко хеликоптера Кугър. Ние нямаме кой знае какви стъпки по посока обновление. Така че нека да не разглеждаме това решение като помощ за Украина. Виждам, че за много хора е много трудно. Да го разглеждаме. Айде да го разглеждаме това предложение като обновяване на българската армия. Ама знае ли се за какъв период от време ще се направи тази заменка, нали така? Ами вижте какво става в другите страни. Цяла Източна Европа, между другото включително Македония дари оръжие на Украина. И всичките тези страни започват да получават западни аналози. По най-различен начин, под най-различна форма. Да, част от тях могат да дадат малко по-късно. Има най-различни програми, по които това може да се случи, но това се случва. И дайте да не се лъжим. По отношение на нашето въоръжение, нямаме по-старо в Европейския съюз и в НАТО, в Европа. Това, което ние имаме на въоръжение, е наистина част от музейна съветска сбирка на съветското въоръжение. Това имаме ние в българската армия. Стари танкове, стари самолети, които въобще не са адекватни на... Бред С-300 може ли да дадем на Украина? Какво правим, когато не може да получим бързо Patriot? Нека това, да го оставим на експертите. Отделно, че ще дадем една система С-300, която е така била актуална към края на 80-те години и можем да я заменим с една Patriot, която е с доста съвременна. Въпросът е за какъв период от време? Как ще случи тази заменка? Това ще бъде допълнително уточнено. Обаче е нещо много важно. Твърде вероятно е ние да не заплатим за всичко това. И да успеем да договорим така. Ние даваме стара руска аналози, техника и получаваме новата. Точно така. Новата не, най-вероятно тя ще бъде употребявана. И новата имам предвид, американска, така би не само. Примерно, може да е немска, може да е френска. Тук въпросът е и наистина това опира до сигурността на България. Затова когато президента или който ама президента каза, по този начин ставаме страна част на, от конфликта. Ами значи, част от конфликта са вече всички европейски страни, без Унгария и България. Защото всички те вече предоставиха оръжие на Украина. Македония го направиха в първите два месеца на войната. И той не можехме да го направим в 47-то Народно събрание. Ами да, не го направихме, защото не получихме подкрепа. Заради позицията... беше категорично против. И само така. И само да не разтурите коалицията. Точно така и заради позицията на президента. Ами не за да не разтурим коалицията. Вие тогава бяхте България, казали, ние излизаме от коалицията. Бяхме много категорични тогава. Но не го направихме. Ако някой това не му е достатъчно убедително, нали? Не искам да влизам в разговора, че Украина всъщност се бие за нашата свобода.
може би на някой това му звучи малко преувеличено, само че точно така. Да приемем, че при нас в България голяма част от хората са така по-настроени с малко повече любов към Путин и към Русия. Нека да мислим за България. Ако не искаме да мислим за европейската свобода и за тези ценности, цивилизования свят, нека да мислим за сигурността и за свободата в България. За това да не се налага ние, синовете ни, да отидем на фронта след няколко месеца или години. Защото това е пътя. И когато президент или който и да политик застане и започне да обяснява как всеки пратил оръжие вкарва България във война, ами да се обърне и да каже кои от всичките страни цяла Европа изпраща и помага на Украина. Вече 8 месеца. Те не са спрели. Чувате какво каза президента Радев? Тези момчета, дето искат да го направят, никога не са хващали оръжие. Трябва да ви почваме. Не само сме хващали оръжие, аз бях един от най-добрите пострелба в армията една година. И ако не знам кой го е казал, кога е казал, ще го поканя да се пробваме и да видим. Президента Радев, благодаря ви за този разговор. Президента, ако го е казал, ще го поканя президента да видим кой стреля по-добре. Така да завършим. Така че не е добре да се говорят такива неща. Ивайло Мирчев, пред Деня Тунер. Сега следват реклами, а вие останете с нас.